Здравейте, приятели, аз съм Мариан. Това е една демонстрация на играта Elder Scrolls Online, специално за сайта TESO.bg. За да е по-интересно, съм избрал раса Orc с Sorcerer, като смятам да играем меле, което е изцяло противоречиво на идеята за класа Sorcerer. Така, избрал съм си име, давам Create. Значи това е моя орк, управлението е едно и също за всички такъв тип игри, VSAD за движение напред-назад на страни, имате Space, с който се подскача. Съответно, при двойно натискане някои от клавишите за напред-назад, вашият персонаж прави тези кълбенца, които са за еведване на атаки. Така, в момента си отваряме инвентар. Инвентара се вижда как е. В момента няма нищо в него. Но нас ни е интересна е тази част. Значи има 7 места за екипировка на тип Armor. Тоест имаме Light, Medium и Heavy Armor. В случая нещата, с които е облечен този орк, са никакъв Armor. Тоест не са идентифицирани като Light, Heavy или Medium. И няма да ми носят никакви скил бонуси. Тоест няма да развивам нищо с тях. Тоест аз ги изхвърлям, тъй като няма да ми трябва. Те нито дават резисти, нито нищо. Просто са една окраса. Така че са абсолютно излишни. Така, плюс дрехите, отдолу ми 2 пръстена, амулет и Customization костюм, такъв, който да ви преобразява като нещо. Това означава тези неща. Имаме първо оръжие, второ оръжие, което ще бъде достъпно на 15-то ниво. Имаше там спекулации за 10-то, за 15-то стана последно. Така че това е героя. Значи, първото, което е, това са ви атрибутите. Горе главичката, която е на C. Основните атрибути, магия, хелт и стамина. Магията е основно за кастване на магии, хелта си е за здравето и стамината е за удари с оръжие. Продължаваме тук, това са скиловете. Всеки клас, още при създаването на всеки клас, има 3 дървета. Значи този клас, който си избрах аз е Sorcerer. Съответно той има отворени първите умения от Sorcerer дърветата, които са. И ми трябва скил точка, за да ги отключа. Имате достъп до всички оръжия. Избора на оръжие, което си изберете, моментално ще ви отключи първото катинарче и ще може да го ползвате и да го развивате. Армори, трите вида армор. Избора на армор прави същото. В момента, в който вие екипните такъв армор, ще ви се отключи първото умение и ще може да го левелвате. Това са пасивни умения. От Recall имаме орк скиловите, които са пасивните. Първото е отворено винаги, т.е. за Heavy Armor, по-бързо левелване на Heavy Armor. И от крафтинга, това са вече крафтинг уменията, имате достъп до първоначалните умения за крафтинг. Трябват ми скил точки, за да ги отворят тези неща. Т.е. с левелването аз ще получавам скил точки и другия начин е със събиране на Sky Shardове. Ще ви демонстрирам по-късно самите Sky Shardове. Това е управлението, значи с Shift имаме спринт. Виждате, че стамината се намалява в момента, когато спринтваме. Винаги, когато използваме спринт, стамината пада и баровите се включват. Принципно са изключени тези, които са за Magic, Health и Stamina, защото са на 100%. В момента, в който някой от тях бъде променен, се намали, тогава отчита тази промяна. Така, това е част от квестите по началото. Ще ги скипнем по най-бързия начин. Имаме контрол. С контрола се получава едно сникване, hidden, т.е. промъкване в играта. В PvE-то героя ви просто е сникнат, в PvP той става невидим с една сянка в краката и само по нея може да се разбере, че там има човек, ако не бъде разкрит. Тази част на дънжъна, в който стартира играта, няма нищо общо взето интересно. Първият квест е да си намерим weapon, който да екипнем. Така че бързаме към този weapon. Пропуснах представянето, значи в играта има 3 фракции, това са Ebonheart Pact, Daggerfall Covenant и Aldmeri Dominion, трите враждуващи фракции и във всяка има по 3 раси. Значи ми трябва two-hander оръжие, мисля, че това е two-hander, ето го, юзваме го. С R се лутват нещата, които сме юзнали, отваряме инвентара и екипваме. Значи, управлението. За оръжие с ляв бутон, един удар. С задържане на ляв бутон имаме тежка атака.
задържане на десен бутон е блок, значи всяко оръжие може да блокирва, съответно щита блокирва най-много поражение. Блока не отстранява удара входящия, а просто абсорбира част от входящия демидж. Така че може да се блокира с всичко, като самия щит блокира най-добре. Така, има още една комбинация от клавиши, това е двойно натискане на... В смисъл, натискане на ляв и десен бутон едновременно. Така, при натискане на ляв и десен бутон едновременно интеррупвате такава тежка атака на противник, който е срещу вас. Расата. Значи, всяка раса има пасивни умения. Пасивните умения определят това какъв тип герой ще играете. Значи, всяка раса има своя набор от умения и този се оказва много трудна битка с този скелет тук. Значи дигнах левел и получих още един Iron Mace от скелета. Това е същото, не, всъщност това е One Hand Mace. Добре, сега ще го оставим да си го носим с нас. Ето левел, вече трябва да изберем атрибути, които ще ползваме. Имаме една точка за разпределение на атрибут. Така, значи това е стамена юзър, тъй като ще използва удар с оръжие и затова е желателно да добавим 10 точки стамена. Ето виждате, тук се изписва плюс 10 стамена към основната 120. Утвърждаваме избора и светват вече контролите за избор на умения. Значи това е магиосник. Значи ми трябва Stormcalling, принципно. И уепана на Two-Handed, първото умение, което е един клиф и удря всичките наоколо, е много интересно умение. При отварянето на някакво умение, то веднага слиза долу. От тук нямам от тези от рекала, още не ми светят другите. Добре, значи вече има избрано умение. Тук трябваше да вземем тази мадама. И да излезем от Cold Harbor. След като сме избрали класа на героя, е много важно с каква броня смятаме да го екипваме, тъй като ползването на всеки тип броня дава различни бонуси. Примерно при носенето на лайт арморите, те са оптимизирани т.е. по-бързо се движи героят и по-малко мана му коства при кастването на умения, които искат мана, и по-бързо се регенерира маната. Така, това е при Light Armor, това са бонусите. При използването на Medium Armor тези бонуси са насочени към стамината и при използването на Heavy Armor са насочени към получаването на към регенерирането на кръв и съответно хилването от други герои е по-добро. В играта, значи, видяхте, че отворихме умение, което сложихме. То е AOE. Отворим пак. Значи това умението, това са 5 умения активни, които ние нареждаме на тези барове. Могат да бъдат разпределени само 5 такива активни умения и останалите неща са, ето, примерно, активни умения. Има 5 активни умения, двор като оръжие. Надолу има още 4-5 пасивни. Така, пасивните работят без да са разположени на бар. Тоест, след като сме избрали уменията, с които ще бием основните умения, е хубаво да развиваме пасивни, тъй като те ни засилват перманентно героя. Виждате, че това умение е на левел 3, а аз съм левел 2. Тоест, умението на оръжието не зависи от моя левел. То може да е по-висок. Отключването на следващото умение от оръжие пише, че иска левел 4. Тоест в момента, в който стане левел 4 тук, аз ще включа второто умение от двуръко оръжие и това няма да има нищо общо с моя персонален левел. Обаче не означава, че аз мога да екипна оръжие 4-ти левел
а пък героя ми да е втори левел. Тоест оръжията, екипировката, тя е вързана за левела на героя и може да бъде само максимум към левела, който е. Така намерих първата си броня, тя е медиум, няма никакво значение, просто екипваме нещо да има върху нас. Принципно отначало, тъй като е доста ограничено от към лут зоната на Кол Харбор, просто екипвайте всяко нещо, което ви дропи. Това съндъчи го лутнаха току-що, ще да е полезно за мене. Зоната на Кол Харбор има доста неща, които могат да се лутват. И е желателно да се отдели така известно време при експлорването на тази част, тъй като всички основно бързат и излизат буквално голи от тук в другата част на играта. Тук има доста неща, които могат да бъдат екипирани и много полезни ингредиенти за крафтинг професиите, които могат да бъдат събрани още от тук. Разбира се, ако не бързате да направите герои да излезете от зоната. Така вижда се, че аз обикалям и лутвам, защото смятам да си напълня инвентара още от тук с всякакви крафтинг материали. Когато ударите с тежка атака, е достатъчно само едно задържане на левия бутон и той си удря на интервали, от това не е нужно кликане, за да насочвате или да определяте точно кога да ударите. Това е съндъче, който има локпик неща и став, виждам тук някакъв. Забравяйте, че аз съм сорсър и стафа е основното нещо, което трябва да ползвам. Нарочно го развивам с two-handed weapon за разнообразие и за предизвикателство. Играта с two-handed е малко тромава и липсата на колизия в самата игра е основен проблем при битката от първо лице, защото се разминавате с моба и няма как да прецените кога го удрите, кога го разминавате, много е неприятно. Така изпълних тази част от квеста, вече трябва да продължа към другата зона. Какво иска тази мадама? Нещо не иска. Това, което свети, е таргетинга. И да го изключих с табулация, се включват и една таргет система. Така, за съжаление трябва, или поне аз още не мога да свикна да играя с two-handed, просто играя пасивно, замахвам и стоя на едно място, защото иначе стървам целта. Намерих си и гащи. Разбира се, те също са медиум, но поне не съм по задник да тичам насам натам, така че имам и гащи и продължавам да лутвам всичко по пътя, което може да се лутни. Това в момента, който лутнах, вече не е. Това е рецепта, която току-що лутнах съндък, в който намерих и бутуши, така че нещата стават все по-добре. Вече имам и хеви бутуши. Дигнах левел, т.е. имам нова точка за екипване. Добавям още стамина. Потвърждавам решението си. И сега, значи, two-handed, то ми се развива вече е трети левел. В крайно време да пустим нещо от класа. Значи мога да включа някакво умение. Предпочитам да включва Magic Fury, което е едно AOE. И да видим как работи Magic Fury. Открих купче на рецепти за кукинг, съответно е хубаво да се пазят, защото струват по 9 голд и ако трябва да избирате от това, което да оставите, по-добре да ги вземете тях, ако сте си напълнили инвентара. И това се казва The Orcs, т.е. това е Lore Library-то, синичък предмет е, юзва се и дава Experience. Съответно
и Storm Calling ми го увеличи, защото качих левел реално с от experience при юзването на тази книжка. Деловите, които са тук в тази част на играта, голяма част от тях дават градиенти, а другите дават ключета за локпикинг, ето продължават да дават и рецепти. Ключета за локпикинг струват по 12 голд навънка и се чупят много лесно в тези съндъци, които са за локпик, така че е хубаво от тук, където са безплатни, да си съберете едно прилично количество ключета, ето локпик ключе, за да не се налага след това навънка, където съндъците са нещо рядко и се бърза да ги лутнете, да нервни сте, чупите ключове, да не се налага да ги купувате. Тук в играта са в големи количества, така че се възползвайте. Да, значи намираме се пред финалната част на излизането от Cold Harbor. Това е Skyshard, първия, който ще юзнем. Трябва да се юзнат 3 Skyshard за получаване на нов скил. Значи изписа Collected Skyshard и ето един от 3 за получаване на нов скил. Тоест, за да се получи нова точица тук. Може да отворим нови скилове. Да говорим с профита. Така, той ни дава финалната част на квеста. Трябва да активираме тези двете неща. Значи аз си постарах да пообиколя тук Cold Harbor и в крайна сметка излизам от самия Cold Harbor с 50 предмета, от които най-ефтиния струва 8 голд. Съответно от ингредиентите като бройка. Иначе съм успял да намеря една камара рецепти от съндъците, всяка един от тях по 9. Всичките оръжия и брони, всъщност броните ги изхвърлих, защото бяха ефтини и останаха само оръжията, които са с по 7 като цена. Не виждах смисъл да ги заменям с рецепти заради двете голд разлика. Тоест, като изляза аз като разпродам всичко, ще имам мини около 300 голд само при излизането от Cold Harbor, който е един добър старт за играта. Още при влизането от излизането при Cold Harbor се оказвате в един кораб, там има търговец и аз ще се отърва от една част от моите неща, които съм събрал, т.е. тези две оръжия, които останаха и всичките рецепти, като съм изучил тези от тях, които всъщност са били можел да науча. 453. Това са много хубави парички. Тук намерих първия огън, който е Cooking Fire и мога да сготвя нещо. Рецептите, които изучих 3-4 в това, просто при стартиране на Cooking Fire ви се отварят видовите рецепти. Така. Значи от това нещо мога да приготвя 29. Който иска по една паричка на всяко приготвено. Escatier дава Provision Increase втори левел и Inspiration. Общо взето приготвям всичко. Продължавам с следващата рецепта. Ето, намаляват ресурсите. И така, четвърти левел на Provisioner. Продуктите, които приготвих, ето ги, тях мога да ги консумирам за Max Health и Max Stamina или мога да ги предам за тези пари. В града има едно такова NPC с наредени чантички. Значи вижда се, че аз имам 50 слота. Като отидете при нея, това е бекпак. За 400 пари може да увеличите бекпака за 10. Станаха 60. Така, следващата цифричка е 2000. Сериозно. Така, другото NPC, който ви интересува, ето го е този пич.
Значи, с предния си характер открих банка, явно е на акаунта, и в нея са останали нещата от героя, който всъщност изтрих. Но нещата, които оставя в банката, седат като банка лична на акаунта. От същото NPC имат и достъп до гилд банката, до гилд стора, тъй като не съм в гилдия, нямам достъп в момента. Тук са разположени и крафтинг тейбълите. Примерно, това е за weapon и armor. Крафтинг тейбъл. Прибавим малко неща. Всъщност, ето още един крафтинг тейбъл. Общо взето избирате предмета, който може да правите, избирате материала, стила с камъка, който може да бъде, и съответно някакъв скил допълнително, който не знам как работи. Има някакви апгрейди на айтеми, също не знам как работят. Ето ви и Weaponsmith тейбъла. По същия начин имате предварителните неща, имате материалите, стила и другото, което не знам какво е. При получаване на experience от каквато и да е дейност, уменията, които се намират на Action бара, тези умения определят кое дърво в момента вие развивате. Тоест, аз като съм цъкнал от това дърво, съм сложил умения, дори да не съм го юзвал, при получаване на experience той е станал втори левел. Това съм го използвал, но той вече е трети левел, това е two-hand. Сега добавих и новото нещо, което ми се е отворило от World, Soul Magic за Soul траповете. Стои просто там, за да може и то да се левелва. По този начин вие може да използвате 2-3 умения от дърво, което всъщност ползвате в момента, и да добавите още 2 от друго дърво, което смятате да развивате в последствие и да ползвате нещо от него. Тук намирам гъба. Нали? Това е гедеринга вече. Всичките неща от гедеринг се спамват на рандъм в някаква зона. Ето, значи гъбата не можах да я взема, но гедърнах черви, които ще ми трябват за риболов. Когато изваждате някакви растения, от тях може да извадите разни такива болечки, които да използвате за риболов. Тук е Iron. Всеки герой си носи кирката, направо си го юзвате. Iron е доста полезен да го берете, тъй като добри парички се взимат от него. Така че не пропускайте мина с Iron. Пак казвам, нямате ограничения в тежестта, която носите, така че на вас да се брои като един слот, колкото и Iron да изкопаете. Така че го копайте задължително. Това е друг крафтинг ингредиент за химията. Се опитам да го колекна. Така, ето го успях. Всъщност това не е за химията, но ще бяга тази лисица. Така намерих друг ингредиент. Растение някакво. Така, ето извади го, заедно с болечка за ловене на риба. Ето виждате рибите къде са вече. Натискате E и си избирате с какво да ловите стръвта. Имам от тази стръв, вече е активно и приближавате да виждате пувката и натискате E, ако клъвне. Така, обикновено не отнема много време. Има различни видове стръв и на всяко такова заребено местенце трябва да оцелите подходящата рибка за кълването, за ловене. Така, това, което лови в момента също е стръв, така че или поне пише, че е стръв, но не е. Хванах някакво парче риба. Тук намираме гъби някакви. Продължаваме да колектваме. Ето. Така, забелязвате, че с незнаен ефект са материалите. Трябва вие сами си ги дисковерните, като комбинирате при химика
различните неща, за да откриете всичките им умения, както е в цялата серия игри. Това е друг крафтинг материал, дърво. Както айрона, желязото, което учваме, така и дървото е доста удобно и струва добри пари. Дори да не го ползвате, го събирайте. Могат добри парички да се извадят от него направо на вендора. Ето го и първото съндъче, пазеше го един бос, който убих. Това е съндъчето, пише, че е Simple за отключване, т.е. ще бъде лесно за мен. При стартиране трябва да изчакате да почне да трепери малко преди да започне цилиндърчето почне да трепери, трябва да прекратите. Ето. Готово. Локпикинг, първото ми отключване с този герой. И вътре имаме това какво е? Хелинг став. При това доста приличен. И ето тук има мина за копане, също изкопавам, тъй като коментирах вече, че е удачно да се копае. Добри пари се вадят от тези неща. Намерих второ съндъче. Ще го включим и него. Какво имаме там? Имаме two-handed, а не one-handed ми трябва. Така, точно пред мен има растение. Ето го. Чудесно, пак е неизвестно. Тук долу се вижда Sky Shard. Виждате колко силно свети един лъч нагоре. Пръснати са по цялата карта, значи в Адмери Доминион на острова намерих 7, мисля, че Sky Shard-а. Така че са доста и е хубаво да се оглеждате за тях. Това са със сигурност 2 скила и още едно отгоре. Ето. Както казах, отварят си очите за Sky Shard-ове. Значи на крафтинг тейбъла, като дойде на Blacksmithing, на Refining, ето е това нещо, значи това е крафтинга. Това е за енчантването, за подобряването. Това е рефайнинга. Ето 10 орета при натискане на R стават на Iron орета, смисъл на инготи. След като имаме инготи, ето ги инготите, може да направим метална брадва. Обаче тези неща не са ми ясни какво правят. Защо са червени? Имам инготите, но не мога да крейтна. Тоест нещо ще ми се губи. Дори и от тези комбинации не работят. Тоест трябва да разбера какво могат да правят тези работи. Не знам как. Това е за ковашницата. Тук по същия начин може да рефайним кожи. Много даже изкачат интересни неща, като се рефайнват. Значи и да видим. По същия начин все още ми липсват ингредиенти. Ето го и другия крафтинг тейбъл. Какво можем да рефайнем тук? Дървета. Извадихме аметист от цялата работа. Добре. И прибираме нещата в банката. В банката.
Така, ето ги крафтинг материалите. Прибирам ги. Това тук са алхимик тейбъла. Значи при него нещата са малко по-простички. Имаме готови рецепти, които съм разкрил. Имаме ингредиенти, които разполагаме и рецепти, съответно комбинации. Значи това, което съм го използвал, знам, че дава рестор стамина. А едното, което е, значи имаме вода сложена долу, добавяме едно цвете, второ цвете и R. Не открихме нова рецепта, само 60 Inspiration. Така. Това нещо с това комбинираме. R. Пак не открих нова рецепта, за съжаление. Така, това е с крафтинга, химията. Отсам е дъската за руни. Значи, не знам защо сте така, имаме 3 вида руни. Съответно, ето ги и трите. Вида, значи квадратна, тази триъгълна с отрязани краища и кръгла. Така, при комбинирането, съответно, слагаме тази, една такаваънкнал резултат. Окей, крафтинг и получаваме трафинг глиф, някакъв глиф, нещо си. Окей, доста Inspiration взех от цялата работа. Така, този глиф така прави някакъв демидж, обаче ни казва на какъв айтъм. Значи ако си отворя айтъмите, всъщност айтъмите, ето ги айтъмите, те всички са някакви смешни, и дам enchants, не е от тук, на тебе ако ти дам link to chat, мапто, не. Ами не знам все още как могат да бъде. От enchants ми дава... да, ето го. Glyph of Health. Това е същия глиф. Само дето не може да се сложи тук. Пробваме на това, не може да се enchantне. Enchants. Не, значи този глиф е за оръжие. Обаче къде пише, че е за оръжие? Глиф Weapon, да, най-отгоре и тук си пише, че е глиф за Weapon. Защо обаче не можехме да го енчантнем? Можем. Ето като изберем всичките глифове, всъщност Unresistable Damage добавя. Точно. И даваме така, това как се енчантва. Така, това е пример за смяна на облеклото, т.е. квести, при които се използват тези такива. Като се екипне това нещо, героя ви си остава по същия начин облечен, само дето е маскиран, и затова се използват този тип дрехи на тази закачалка.